Здравейте, хора! Аз съм Ефектадей и днес ще играем Респонабли. И така, хора, както виждате, влезах в играта и си изпълних главата и междуто си купих този арбалет. Бяхме 22 левел, за 20 ключа беше. Да, ние ще направим две мисии и ще се целим да сме на първо място, естествено, като най-добрите. Така. Тук е един адресил. Как ме уби? Много тъпо. Само вижда ме убива с тъпата базука. То скрашър вече колко направи. Те има някой. Така сега този умира. О, и двата наведнъж. Дабъл кил, както се казва. Ето го този. Сега ще му отмъщим. О, да. Първо, сега съжалявам, ако не се вижда, просто тук е малко тъмно. В момента, в който сме. Базуката, значи двамата. Кати простията. То скрашера пак на първо място. Този вулкан е много гаден, хора. Ясно. Така. Само с някакви гадни бомби ме убиват. Тук не е никой. Горе тече някакво джелели там. Никой си няма идея. Така. Ето го просто. Каня. Види го, така. Не, как не сме на първо място? Хора, ние сме на второ място. Не, на трето. Майко. Добре, ще изиграем още една мисика. Това ще бъде на първото ниво. Така. Не знам дали спомням да съм станал 22 левел. Но ако не съм станал 22 левел. Така, Снейк. Го убихме. Добре, някакви извозваме. Не. О, не. Виждаме гадния с... О, да, хора. Дабъл кил. Викам... 150 на 150 сме равни с вулкана. Взем още доста хубаво. Тая ракета много я мразя. Само ме взема, че демича. Аха. Бих ли бе?
Тъпата бомба, 1000 демидж ме сваля, човек. Хора, тази бомба 1500 демидж ме сваля. Само точно единствения проблем, защото... Аре бе, умре бе. Спам те всички си да ги убиеш. Добре, не мога да разбера. Този силния как умира толкова много човек. Това има няколко силно 1000 демидж. Вижме с 500 демидж, сигурно доволен повече демидж му това. Така хора, 20 секунди до свършването. Не. Така. Само да не дойде при нас. Не. Добре, за... Окей, хора. Матч финишът. Левел... Yes, левел... Още kill stops. Не знам колко не влиза. Това ще бъде този епизод. Харесате, абонирайте се. Да. Харесате, абонирайте се. Ще изпратя линк долу в описанието за канала на Лаука Бос, който е всъщност играхме с него в спомните. Така че това ще бъде до скоро, толкова следи там, не знам. Скоро.